12 години кражби. Откраднаха от едно цяло поколение. Ние обещахме на нашите избиратели много ясно, че коалиция с ДПС и ГЕРБ няма да бъде направена от Продължаваме промяната. Ние обещаваме това преди изборите и ще си изпълним обещанията, защото ние като политици ще бъдем хората, които когато обещаваме нещо, ще го изпълняваме. Наистина ли искаме още 12 години с Борисов? Да не се коалираме с ГЕРБ и ДПС, това е въпрос на ценностна система. Хората, които гласуваха за нас, трябва да знаят, че всеки път, когато гласуват за нас, ние ще си изпълняваме нашите обещания. Време е да пенсионираме Борисов и неговите политики. Днес изборът е между застоя и кражбите на Борисов И една променена България. Да си довършим работата. да си довършим работата. Работа, работа, работа.